Здравей и добре дошъл в моето безопасно място. Аз съм доктор Йоанна Маринова, лекар, психиатър и сертифициран травматерапевт. Посветила съм живота и кариерата си на това да помагам на хората да лекуват депресията, тревожността, травмите и зависимостите си, и то в дълбочина, намирайки корена на проблема. В моята практика съчетавам единствено научно базирани методи, медикаменти и психотерапия. И затова мога да гарантирам, че това са най-ефективните методи за решаване на твоя проблем. Знам колко е трудно понякога човек да намери правилния специалист за състоянието си. Знам колко е трудно понякога да се довериш, да почувстваш, че човекът насреща го е грижа за теб. Знам, че се чудиш понякога къде е подходящо да отидеш, при психиатър или при психотерапевт. Вече няма нужда, защото с моята квалификация мога да ти дам отговорите, от които имаш нужда, придружени с цялото ми внимание и грижа. В последните 10 години имам над 11 000 часа опит в клиника по психиатрия, над 1000 часа психотерапевтични сесии. Преминала съм над 700 часа обучения в различни психотерапевтични школи. Имам над 20 публикувани научни статии в престижни научни списания и ежегодно изнасям лекции и курсове на различни теми по психично здраве. Последната година развих силен профил в социалните мрежи, където редовно публикувам безплатна информация по много въпроси за психично здраве. Вероятно ще откриеш отговори на много от твоите въпроси там, затова ме последвай. Знам от първо лице колко деликатен и труден е моментът, в който човек се намира в своя психичен проблем. Много често хората се лутат твърде дълго, докато открият, че проблема им е психичен и попаднат на правилния специалист. Всеки човек е вселена, не просто диагноза. В моята работа личността и индивидуалността на човека е на пиедестал, а терапевтичната връзка и доверие са на първо място. Затова подхождам с внимание и грижа към проблема ти и ти предлагам най-ефективните научно базирани методи, с които да го решим. Вече знаеш колко много енергия отдавам в работата си и аз знам, че точно това е, от което имаш нужда. Затова ще се радвам да бъда с теб и да ти помогна да живееш живота си качествено, в радост и лекота, споделен с най-близките ти. Пиши ми във формата за контакт и ще се радвам да работим заедно.